А ние продължаваме като всеки петък с поканите. Какво може да гледате през идните дни? В края на 2015 година режисьор Анри Кулев и композитора Любомир Денев представиха 30-минутния си пълнометражен филм Пук по едноимената приказка на Валери Петров. Тази събота от 18 часа в Софийската опера и балет е премиерата на тяхната музикално-оперна интерпретация на същата приказка, но с заглавие Лили и вълшебното бисърче. Втората дата е 26 февруари, неделя от 11 часа. Какво ми направи? Стрелям! Не виждаш ли? Защото освен костюмче, аз имам и едно чудесно, прекрасно, великолепно харпунче. Приказките на Валери Петров като че ли се оказват вълшебно бисерче за Анри Кулев? Ами, в какъв смисъл, ако говорите за финансов, че е вълшебно бисерче, абсолютно не сте права. А ако говорим без шега и така в идеен план, разбира се. Но въпросът е, че не за мен. Те първо са бисерче вълшебно за българската литература, защото аз поне не си спомням такива приказки. Великолепни петте приказки на Валери Петров са наистина великолепни. И в тях има всичко абсолютно. Там има много нежни намигания към родителите, има едни ненатрапчиви, спокойни послания към децата, без да са дидактични, без да са нещо специално, много между редовете. Се казват едни много симпатични и много човешки истини. Затова, че не бива да се лъже дори в името на приятелството, за това, че приятелството е ценност, за това, че добрината е ценност, една забравена и зачеркната дума от нашия дневен ред на живота ни, който изведнъж ни помете и сме на път да забравяме много сериозни неща, които сме ги знаели като деца. И в този смисъл спектакъл е точно това, да напомни на най-малките, че съществуват такива думички. Основата на Валери Петров е основата на целия спектакъл. Голямо предизвикателство беше за мен да пиша музика върху неговите стихове, защото те са страшно мъчни за пеене, но пък са изключително красиви. И за мен лично е привилегия да работя музика върху стиховете на Валери Петров. Този спектакъл, това е една много жанрова детска опера. Защото всички герои имат различна музикална характеристика и са решени в различен жанров ключ, така да се каже. И това е богатството, според мен, на цялата ми партитура, че всеки зрител от всякаква възраст и с различни музикални вкусове може да намери нещо за себе си.